Здравейте, хора! Здравейте, хора! Тук е Лея. Кажи здрасти. Здрасти! А тук е моята приятелка Стела. Здравейте! И сега да знаете, сега тя снима, затова ще се чува как и тя говори нещо. И сега ще продължим нашето оцеляване, искаш ли? Да. Въпреки, че умряхме тук. И ти ми открадна нещата. Сега ще ги върна, аз ти ги взех да не се разпалнат. Добре. Ма зви сега, по-добре да ти взема работите и после да ти ги върна, отколкото да се разпалнат. Да. Зомби. Уби го. Ще използвам брадвата. Ама защо с брадвата ми? Защото е по-силна. Да му се не види, няма... И ми дай 9 айрон. Ама на мен... Що има за само 8 айрон, бе? Стели, Какво? не ми се показва света ти. Пусна ли Wi-Fi? Да? Аз се пуснах, не знам. Я влезни и излез. Добре. Не, пак нищо няма. Бе, хора, ще се върнем като правим това. Да. Тя ще влезне след малко, докато аз тук сега... Ама чакай малко, той имаше 8... Ама ти нали имаше едно изпечено айрон и после другите не бяха изпечени? Добре. И как ще ги разделим? Аз те виждам, стой там където си. Къде си? Аз не те виждам. Аз те виждам името, обаче нищо не виждам. Да не е вечер. Вечер ли е? Да. Да прави го ден. Ама така ще е чит. Ама те ли нищо не виждам? Чакай, аз идвам преди теб. Добре. И да ми дадеш нещата. Какво правиш? Нещо ме бие. Зомби, моля те, Абе, Стела, направи го на ден, нищо не виждам. Аз какво да направя? И ти, нямам никакви неща, и какво да забия? Този аз ме убие. Ама такова си мрънкало. Ай, сега излез и ми дай нещата. Трябва да излезна. Магарка, как ме сплаши. Виждам си, какво е това, бе? Къде си? Ето ме, дай ми нещата. Има някакво зомби там. Има горящо зомби. Дай ми нещата. Кои неща? Моите неща. Те половината таки няма. Ти бравата е твоя. Тя айрона е твоя. Какво беше твой друг? Кирките ми дай, каменните. И каменния меч. То каменния меч го няма. Дай ми и двете пържоли, и двете кожи. И айрона, осенте. Моите работи къде са? Стеля, нещата прибрала ли са? Обади ли си? Само това! Я ми дай другия айрон. Детенце, ти колко си събра, бе? Ела тук, ела. Виж колко айрон имах. Колко имаше? То само това имаше. Само това остана. Аз ти оставих айрона в дупката. Човек, ето ти айрона. Не се стая. Добре. Къде ми стая? Оставих ти го в дупката там, къде умря. Ама защо го хвърли? Не съм го хвърлила. Така го оставих, както ти остави моя. Трябва да хода. Аз по-добре да ти го хвърля. Къде се? Къде? Няма меч. Нямаше меч. Какво муля се чува тук? И ще ми върнеш ли пържолите и кожата? Ела. И пръчки си имах. Ама то няма пръчки тук, има само дърво. Да, чакай малко. Има 10 пръчки. Да, те са моите. Ама само бягам. Къде си? 4 бутчета са. Стели! Какво? Ето ме, тук съм. Къде? За теб съм. Ела.
Това клип ще го изтрия после. Айде бе, хвърли се. Колко дърво имаш? Ето ми. 3. Защото трябва да си направя нов меч. Ти си за всичките работи. Еми да. Аз останах без нищо. Минали са си мои работите. То айрон на кой е? Мои. Как това и моя къде е тогава? Ще ти го намеря. Аз се отдавам във водата. Не заслужавам да живея на този свят. Заслужаваш. Стой! Не умирай. Сега ще ти покажа къде е айрон. Аз минах през това място. Аз нямам нито кирка и съм... Отивам при зомбите да ме отрепя. Те ли чакай? Муле някой има там. Магаре. Защо зомбите отдавна умрял, само да ти кажа. Давай, сега ще покажа как да умрете екстремно. Давай, аз искам да гледам. Не мисля, по-добре се фърли от този хълм. Малко. Ого. Ето този хълм. Ето този тук. Кой е онзи там горе? Да. О, да. Екстремно паден. Ударих се. Добре. Сурово говеждо. Без сърца още малко. Фърли се отгоре, де. Не мога да се кача горе. Сега вече ми е по-леко на душата. И си остави нещата. Аз имах и кол. Сега кола ли ми вземеш? Да. Шегувам се, за какво ми е? Аз имах много кол. Ми вземе ли тоя? Кой? Нещо ми лаги. Нещо те бие. Ти сериозно ли? Защо Майнкрафт днеска ме мрази? Оле, наистина Майнкрафт днеска те мрази. Спираме за малко. Добре, чао, приятели, и следва продължение.